Здравейте, скъпи приятели! Здрасти, брат! Олимпийските игри са в разгара си, но съм абсолютно убеден, че има някои неща, които вие не знаете за тях. Събрах ви в една кратка класация 15-те най-любопитни факта за Олимпиадата, както и щипка куриозни моменти след това. Първите данни за Олимпийски игри са от 776 година преди Христа. Първият медалист тогава спечелил бягане на 192 метра. Как точно са ги сметнали, не знам. Това било и единствената дисциплина тогава. 708 година преди Христа вече дисциплините били 5. Дълъг скок, хвърляне на копие, хвърляне на диск, маратон и борба. През 1912 на Олимпийските игри в Стокхолм вече те съдържали много по-разнородни и подходящи за артисти дисциплини, като рисуване, проза, поезия, скулптури и други. Като всички игри и спортни състезания, и тук не липсват скандали. Първият случай на допинг бил през 1904 година. Допингът обаче бил доста по-различен. Маратонецът победител Томас Хикс спечелил състезанието с уникална комбинация от отрова за мишки и бренди. Оле, майко! 5. Докторите в Токио искали да отменят целите олимпийски игри, а това се е случвало само два пъти в човешката история. Веднъж през първата и веднъж през втората световна война. Аргументите на докторите били, че вече болниците били напълно препълнени, а и между другото 80% от местното население на Япония било също против домакинстването. Явно тази тема ще я дъвчим години. Зимните игри в Пекин през февруари 2022 не са далеч, но вече за сметка на това са бойкотирани. Дори COVID да бъде овладян тогава, вече се провеждат множество демонстрации против погазването на човешки права в Китай. Като цяло партията майка не мисля, че много и пука. 7. Уместни ли са Олимпийските игри през 2021? Когато акцентите на човечеството в днешни дни се въртят около повторната употреба, пестенето на енергия, тези пищни игри не са ли в повече за околната среда? Същите пари не могат ли да отидат за асистирането на някои спортисти по цял свят, без непременно да има блясък на медали? Около 26 милиарда са инвестирани в Олимпийските игри в Токио. Това са най-скъпите Олимпийски игри някога. Затова много хора призовават такива огромни разходи в пандемични времена да бъдат така леко ограничени. 8. Токио е домакин на първите някога олимпийски виртуални игри. Ще се включат издатели на игри за бейсбол, колоездене, моторни и водни спортове. Наречени са OVS – олимпийски виртуални серии. 1960-та била годината, в която се провели първите параолимпийски игри. Първоначалната идея била 10 години по-рано, когато хората преценили, че са нужни игри за ветераните от Втората световна война. 10. Аника Ван Грунзвен печели златен медал в конната езда през 2004 година, докато е бременна в петия месец. Значи ако беше в 9-ти минимум бронзов. Битката с допинга стартира през 1960-та на Олимпийските игри в Рим заради смъртен случай. Преди това никой не е проверявал състезателите. Състезанието е колоездене на шосе 100 км на 42 градуса. Датчанинът Кнут Йенсен пада и си разбива главата в бордюра. Случаят е потулен и е обявено, че инфаркт е причина за смъртта му, обаче не всички са до толкова убедени. Годината е 1968, историята е тъжна, защото някои хора се разделят със своите успехи благодарение на първите приложени някога наркотични тестове на състезатели. Шведът Ханс Лиенвал печели бронз на отборното състезание по модерен петобой и впоследствие дава положителна проба за алкохол. Преди големия ден Ханс бил изключително нервен, не се наспал и решил така да изпие две бири за отпускане на напрежението. Ханс остава единствения атлет, санкциониран за това някога. И първият случай за загубен медал заради допинг, защото през 2018 година е обявено, че състезателите повече няма да се тестват за наличие на алкохол в кръвта. Това е малко рисково за някои страни като Русия, ама айде! 13. Знаете ли, че всъщност олимпийските златни медали въобще не са златни от 1912? Явно са осъзнали, че няма да им излезе края така. Днес те са направени от 93% сребро, 6% мед и само останалите 6 грама злато. Използвани са много и нетрадиционни начини за прехвърляне на олимпийския огън от Гърция до градовете домакини на игрите. С кану, с камили, даже под вода през големия бариерен риф за игрите в Сидни. Един от най-готините начини бил през 1976, когато олимпийският огън бил преобразуван в радиосигнал и бил изпратен от Гърция за Канада,
чрез сателит. Това е гениално. 15. Човекът с най-много олимпийски появи е канадецът Ян Милър, по-известен като Капитан Канада. Той е участвал в 10 игри подред. А тук съм ви подбрал някои от най-куриозните моменти в игрите. Не ми е ясно защо някой път хората преценяват да пуснат очевидно негодни състезатели. Отговор нямам. Отговор нямам и защо някои маняци се опитват да изгасят олимпийския огън. Нямам и отговор защо легендарния Рони О'Саливан би дал последния си ход да бъде изигран от нахлул фен на снукъра на терена. Нямам отговори защо съдя на боен спорт до толкова би се изнервил на участниците, че да започне да ги малтретира и да така упражни един хубав бой на тяхната глава. Не знам защо някой би правил скок с дълга перука на глава. И още, не е добре да целиш оператори в слабините, когато мяташ гюле. Не е добре и да не знаеш правилата на играта, в която участваш и съответно така да събаряш абсолютно всичко по пътя си. И въобще не е добре да си вършиш закуската пред хора. И предполагам, не е добре да протестираш, като се събличаш бясно след загуба. Това бяха куриозните факти и моменти на олимпийските игри през тяхната история, приятели. Да видим дали ще има достатъчно съдържание за направата на още един клип само за тази олимпиада. Аз съм Чефо, това е Господари.com, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!